Ти китаец, хайде бе китаец! Карри ви ти! Хайде бе ти! Хайде бе кирамда! Всичките горе! Остана брат, аз е! Че много арне бе! Варенът Царевич се валя! Гимнастика на устата, ламбатка на езика, центрофуга на бъбрека, цигулка на коренчето! 6 месеца гаранция Франция! И след 6 месеца зъбките падат! И почваме с венците! Венците, моля! Царевица! Орега! Остана, бре! Голяма бомба паднал тук! Много гладуващи! Голяма криза! Световна криза! Каква е тази криза, бе? Когато звездите са на плажа, вие научавате първи. Много ясно. Саривайшен, моля, витаминайшен. Ама не се правете, че не сте гладни, курорте! Корема ви хърка като наска, а чарка запате като питбол лайка. Ръчичките горе, доставка по хавлийките, рум сервис. Ади бе лайка. Лапа до лапа! Адбе хралупа! Лапендо до пендо до кръвчендо до Сераре! Лече Кито Бамбино до Сан Франциско Ламарино Тене Кито! Ламарино, моля! Изродка ненормална царевица! Който не става изрод! А който не да става шматка! Царевица, моля! Много ме млесна, много ме сосна царевицата! Ама не виждам лечичките горе, коросте! Ама не се срамувайте! Който се срамува, той ще гладува! Лошо ми е! Хайде, епилепсия! Под нами шотера! Рана царевичка! За тия реклами, за тия реклами! Топла млеща, вкусна киркичанска бухалка! Големи каски, моля, каски! Немска каска! Съдържа витамин А, Б, С, капка за сърце! Освежава главата, ободрява главата против грип! Свински грип! Айде! Птичи грип! Костенурка! Лавада! Криза! Финансовата криза налегна. Големи гладуващи! Занимай се, моля! Витамин А,